Здрасти, банда, и добре дошли в днешното видео, в което много набързо ще си поговорим за това как да си вдигнеш цената като фотограф, или по-скоро как да не си вдигнеш цената като фотограф. Защо? Защото преди ще станат може би месец и половина в един общ чат дискутирахме този въпрос и аз си записах да си го изговорим и с вас, за да може да стигне до повече хора, и чак сега стигам да мога да ви го кажа. Сега, за какво говоря? Аз през годините си съм бил свидетел на това нещо няколко пъти. Човек, който познавам, който снима, който иска да изкарва пари с снимането си, който иска да снима повече събития, който иска да вдигне цената, за която снима събития, казва: аз като си купя новия апарат и ще си вдигна цената и клиентите ще ме търсят повече, защото вече ще снимам с еди каква си техника. Следващия казус, който чух, е: аз сега ще си купя тези обективи да са всичките на Blenda 1.4, защото така качеството ми на продукта ще се вдигне и аз ще мога да си вдигна цената. Хора, разберете, моля ви се от все сърце, с цялата си душа ви моля. Това искам, чай, че съм в сянка. Тя душата ми не е толкова тъмна, нали, аз затова да се дръпна назад. С цялата си душа ви моля, разберете, не ви определя обектива и апарата в по-голямата част от случаите. Сега, ако дойдете с Canon Nixus от 2007 и ми искате някакви луди пари, трябва да съм ви видял портфолиото, за да знам, че си струвате тия пари. Но дали ще снимате с Z6 или Z6 Mark III и дали ще снимате с 50-ка на 1.8 или с 50-ка на 1.2, може да проверите разликата в цената между двата апарата и двата обектива. И дали ще снимате с full frame или висок клас кроп апарат, който не е на 20 години, нали. Това няма да промени цената ви толкова, да не кажа, че изобщо, колкото начина, по който вие комуникирате с клиента, снимките, които сте показали на клиента, работата, която вече сте заснели, портфолиото, което имате и всичките тия неща. Моля ви се, осъзнайте се, особено тия от вас, които снимат с някакви фулфрейми на по 5-6 години. Аз снимам с апарати от 2019. Нямам никакво притеснение да поискам каквато аз реша цена, на който ме попита да му извърша определена услуга с фотоапарата си. И не смятам, че ако си купа апарат за 10 000 евро, ще поискам повече пари, защото моите снимки няма да се променят. Ще се промени инструмента, с който ги правя, но идиота, който прави тия снимки, си оставам аз. Кадрирането си остава моето, постобработката си остава моята, глупостите, които виждам и които изпускам, са си моите глупости и съответно с моите умения, без значение апарата ми дали е излезнал 2026 година или 2019 и е full frame, защото всичките са горе-долу. Ако се движиш в една марка, ако седиш в Sony или в Nikon, или няма осезаема разлика за крайния клиент резолюцията, която, да кажем, ще спечелиш с последния модел, или 20 кадъра в секунда повече, които ще спечелиш с последния модел. В 99% от случаите. Те не случайно работещите колеги, които работят сериозно и само с това си изкарват парите, те снимат още с DSLR. Те не си сменят техниката, защото за тях това е излишен разход, който означава, че те вместо да приберат парите в джоба си да си изпишат заплата, те ще дадат за техника. Не. Апарата, който работи за тебе, ще работи за тебе и 20 години, ако ти знаеш какво правиш с него. Ако ти имаш комплекси, тук влезнах малко в психология, обаче имам чувството, че някой трябва да ви го каже. Ако ти имаш комплекси, ако ти не си се научил да снимаш, ако твоето кадриране не става и клиента не те търси, то е защото снимките си са тиши, защото не знаеш да снимаш, защото не си се научил, защото предаваш буклук краен продукт. Нали? И за това хората не те търсят. Не, защото не снимаш с последния Nikon, Canon или Sony. И като си ги купиш и като изсипеш 10 000 лева, евро или паунда за последните обективи, де са излезнали, ти няма да се научиш да снимаш и апаратът ти няма да почне да кадрира вместо тебе. Така че моля ви се, научете се, цената, вашата цена като фотограф не се определя основно и предимно от техниката, с която извършвате услугата си. Определя се от качеството на продукта,
качеството на обслужването, което всички хора в България забравят. Ти ако се държиш като гъс, ти ако си труден за комуникация, ти ако си досаден, няма да се работи с тебе. Хората искат да ги обслужваш по начин, по който на тях да им е приятно. Това е истината. Съжалявам, че трябва аз да ви я кажа, обаче някой трябва да ви я каже. Иначе трябва да идете на курс, да се запишете, да карате 6 месеца курс, примерно за сватбен фотограф някъде и да ви ги обясняват тия неща и вие накрая да кажете: да, аз ще ида сега да си купа най-новия Nikon, защото лектора снима с него. И пак нищо да не разберете. Затова спестете си едни пари за сега, научете се да снимате и после си купувайте каквато техника искате с парите, които сте изкарали от снимане. Да, стига съм ви говорил глупости. Надявам се това видео да е отворило очите поне на 2-3 от вас. И ако това се е случило, ще се радвам да ми пишете на лични, ако ви е срам в коментарите да си го признаете, да харесате видеото, да се абонирате за канала и да се видим следващия път.